Днес ще правим бананов кекс без захар. Подчертавам, не е нискокалоричен, но е без захар и става прекрасен. Рецептата е изпитана. Ще са ни необходими 2-3 много добре озрели банана, зависи от размера както винаги, 2 яйца, това е малко отцапано, защото са домашни, половин чаша разтопено масло, може и олио, разбира се, но с масло става по-вкусно, подсладител, може и захар 1 чаша, препоръчвам кафява. Аз ще използвам есенция от карамел, защото повече отива на този кекс от ванилията. 100 грама шоколад без захар, аз използвам този. Да, може и с захар, както искате. 1 лъжичка бак пулвер, половин лъжичка сода, канела и към чаша и половина брашно.